Модерен имот с уникална локация ексклузивно от Топ Иммо. Предлагаме за продажба просторен имот с уникална и престижна локация в морската градина на град Варна. В близост до най-добрите ресторанти, голям супермаркет, спирка на градския транспорт, тенис кортове, делфинариум и крайморската алея. Имотът е разположен на втори етаж в модерна пететажна сграда с луксозни общи части, контрол на достъпа и асансьор. С площ от 243 кв.м, чиста площ 212 кв.м, този апартамент предлага несравнимо съчетание от локация, лукс и простор. Жилището впечатлява със своята просторна и слънчева дневна, която съчетава уют и елегантност. Функционална кухня с всички необходими електроуреди за едно домакинство. 3 комфортни спални осигуряват достатъчно лично пространство за всеки член на семейството. На разположение са и 2 модерно оборудвани бани с тоалетни, 2 гардеробни, които предлагат удобство и организация, помещение с пералня и сушилня. 4 тераси разкриват невероятни гледки към зеленината на морската градина, като създават усещане за хармония с природата. Едно от най-ценните предимства на този имот е възможността да закупите 3 подземни паркоместа, истинска рядкост за района, която осигурява удобство и сигурност за автомобилите ви. Свържете се с нас за оглед и допълнителна информация. Цена 1 250 000 евро.